Здравейте и добре дошли отново в моя канал на днешното таро четене, за което все още нямам тема. Реших да оставя да видя таро каква история ще ни разкаже и в процеса ще задаваме въпроси, допълнителни въпроси. Напомням, че четенето няма да резонира за всички. Вземете само това, което усетите, че е за вас. Останалото го подменете, за да няма излишни драми. Защото знаем, че трябва да бъдем внимателни в това, което вярваме. Нашите мисли, нашите вярвания определят нашата реалност, затова бъдете осъзнати и внимавайте в какво избирате да вярвате. Разбира се, започвам с идентификацията, да видим в каква енергия се намирате към този момент. Ще добавя една от моите емоционални карти за повече цвят. О! Добре. Така. Тук на дъното имаме архетипа на крал жезли. Сега не е задължително четенето да бъде насочено към мъжката аудитория. Може това четене да бъде и за жени, просто ако усетите, че в самата идентификация има нещичко за вас, някакъв начин ви резонира историята, просто си обърнете информацията според вашата ситуация. Архетипа на крал жезли най-вероятно знаете, но все пак ще повторя, ще кажа. Това е човек, който може да отговаря на огнените знаци Овен, Лъв, Стрелец, човек, който е лидер, човек, който е уверен, вдъхновител, човек на действието, човек, който като си постави цели, той просто ги следва. Той не приема не за отговор. Така. Същото може да се отнася, разбира се, и за жените. Както казах, обръщайте си информацията според вашата ситуация. В момента виждам тук, че преминавате през една много дълбока трансформация, но вие имате силите да преминете през тази трансформация. Най-вероятно тази трансформация е свързана с, ако сте били в семейни отношения, може би сте преминали през може би през някаква раздяла, може би през някакъв катарзис и вие в момента тук се опитвате да задържите ситуацията, просто плувате срещу течението, така бих се изразила, защото четвърка пентакли говори, когато наистина в живота ни се случват някакви неща, които в повечето случаи не са приятни и ние не искаме да ги приемем. Ние може би отричаме реалността, борим се срещу това, което се случва. Не искаме да пуснем старото, за да влезе новото в нашия живот. Но въпреки всичко, забележете какво казват картите. Вие сте човек на енергията, т.е. вие сте майстор на енергията. Вие можете да сътворите реалността си такава, каквато вие желаете. Просто приемете промяната, в която се случва във вашия живот. Не се отдавайте на някакви мимолетни наслади с цел да загърбите това, което се случва във вашия живот, да не му обръщате внимание, защото не е желателно. В противен случай просто ще удължите агонията и урока по някакъв начин ще се повтори във вашия живот. Така че, пак повтарям, вие имате силите да обърнете ситуациите във вашия живот по начин, по който вие искате да ви се случват. Магиосника говори за хора, които наистина много бързо може да докарат техните мисли, техните желания, техните мечти в реалния свят. Дали чрез манифестация, дали чрез някакво квантово програмиране, дали чрез медитации. Дали, много начини има. Просто вярвайте, мечтайте, мислете положително и ще започнете да виждате нещата в реалния си живот, във вашата
във вашата реалност ще започнат да имат проявления. Сега, както казах, тук има вероятност да преминавате през някакъв катарзис, свързан с семейството. Ако не сте били в някакви брачни отношения, нали, такива по-сериозни, просто може да е свързано с член на семейството, може да е свързано с дългогодишен партньор, но партньор, който ви е карал да се чувствате, с който сте били щастливи. С който сте били щастливи. Да. Да. Много бързо се случват нещата тук. Много бързо се случват нещата. Най-вероятно са ви сервирали така, като един емоционален шок ви е дошло, че тук нещата може би са приключили между вас. И отсрещният човек иска ново начало. Така. Но вие се опитвате по някакъв начин да задържите все още... Няма да се повтарям, както казах, опитвате се да задържите ситуацията, да задържите може би този човек до вас, което не е най-доброто. Мой личен съвет. Но нека да видим обаче какво се е случило, че се е стигнало до тук. Сега ще се разровим малко по-назад. Да видим какво се е случило и защо се е достигнало до тази ситуация. Двойка чаши. Картата на споделената любов. Така. Ще се допълня с класическата колода на Таро. И девятка чаши. Добре. Имайте търпение. Още малко. Добре. Добре. Така. Първо, това, което се случва във вашия живот, разбира се, не е случайно, няма нищо случайно. Кармичен урок, урок свързан с любовта, с вас самите. Нека да започнем да разглеждаме картите малко по-отделно, за да мога да ви дам повече информация. Така, това, което се е случило. Чувствали сте се претоварени, много голям товар е тежал на вашите плещи. Свързан тук с вашата с вашата стойност, с вашата удовлетвореност, с вас самите. Искам още малко тук да видя. Добре. Така. Какво виждам тук? Един от партньорите е налагал изключително голям контрол върху другия партньор. Тоест, другия партньор се е чувствал, може би, самодостатъчен, искал е повече свобода да има в нещата, в отношенията между вас. Нещо не са вървяли както трябва. И ето тук, нали, се появява архетипа, енергията на императора. Но тук не говорим за... всъщност, както и отдеве ми излезе архетипа на крал жезли и архетипа на императора е наистина с много малки разлики. Просто императора е човек на контрола. Нали? Особено ако е в минусовото му проявление, човек, който е авторитетен, човек, който не признава чуждото мнение, не признава другия начин на мислене. Той иска да наложи своето влияние, своето мислене, нещата да се случват по
неговия начин. И какво виждам тук? Единият човек е контролиращ, другият човек е свободолюбив, обича свободата си, обича да се радва на малките неща в живота, има всичко, от което има нужда и изведнъж, разбира се, този контрол, който му е налаган, започва да му тежи. Започва да му тежи и да се чувства ограничен в тези отношения, естествено да търси начин как да се отдалечи от ситуацията, от може би тези отношения. Така. Виждам, че се е взело тук действие, направили сте някакво действие, което е било свързано с отдалечаване емоционално от ситуацията, от връзката, окончателен край, затворили сте този етап от вашия живот. И след това, разбира се, че започнали да гледате напред към новите хоризонти, към нови перспективи във вашия живот и да чакате търпеливо. Всъщност, гледайки към новите хоризонти във вашия живот, опитвайки се, нали, да продължите напред във вашия живот, във вас е надигнал въпроса дали сте постъпили правилно. Т.е. заслужавало ли се това, тази реакция, заслужавало ли се да чакам още, заслужавало ли се да влагам повече усилия, да вложа още повече усилия в тези отношения, защото тук тази емоция говори, че при вас нещата са били на приливи и отливи. Тоест, то е имало любов, то изведнъж, не е правилно да кажа омраза, защото за мен това е много силна негативна емоция. Да кажем, че то е имало емоции, които са били много топли, много хубави и в следващия момент човека е бил на противоположната, точно на противоположното, т.е. по-студен, по-дръпнат, по-негативен, нали, и това естествено е довело до цялата тая ситуация. И след като вие сте нещата тук между вас са приключили, вие сте се започнали, нали, да се задавате тези въпроси и да съжалявате. Дали сте взели правилното решение? Дали сте взели правилното решение? Да. И тук не искате да пуснете окончателно емоцията, която изпитвате, а тази емоция е на съжалението, защото се чудите дали сте постъпили правилно и се опитвате да добиете повече яснота във вашата ситуация. Но те две паднаха. Да. Какво виждаме тук? Едно незряло поведение. Незряло поведение, бурята, която се е разиграла тук между вас, просто е била наистина капката, която е преляла. Просто сте си казали, че нямало как да стоите повече в тези отношения, нали, и вече сте решили окончателно да сложите края. Да, обаче май не е много окончателно, щом все още мислите дали сте взели правилното решение, дали и все още търсите яснота и не искате окончателно да пуснете тази емоция. Да, не е чак толкова категорично, но то е заради целият този период, през който всички в момента сме подложени на ретроспекция, на осъзнаване и окончателен край на нашето минало. Добре, разбрахме какво се е случило, разбрахме енергията, в която сте към този момент. Искам да задам сега малко по различни въпроси. И следващия въпрос, който ще бъде е: какво трябва да осъзнаете вие от цялата тази ситуация? Какво трябва да осъзнаете от цялата тази ситуация? Какво е време да осъзнаете?
Така. Това, което е време да осъзнаете, е да не полагате усилия, когато се чувствате наранени, когато се чувствате предадени, когато виждате, че липсва баланс в отношенията, че липсва равнопоставеност, че няма справедливост, че няма обективност в тези отношения, няма, както казах, справедливост, обективна преценка на ситуацията, и да не се страхувате от това да си тръгнете и да последвате вашето сърце, вашата интуиция, да поемете риска за едно ново начало, когато, както казах, се чувствате недооценени, когато се чувствате предадени, когато се чувствате невидяни. Какво мога аз тук да допълня? Че ако не научите този урок, най-вероятно ситуациите ще започнат да се повтарят във вашия живот под различни форми, с цел да се научите да цените себе си и да обичате себе си, защото това е един урок, който всеки трябва да научи, включително и аз. Да събудите божествената сила във вас, да не стоите в отношения, в които да не стоите в отношения, правейки компромис със себе си и се отдавайки на някакви мимолетни удоволствия, просто за да запълнят някаква празнота във вас, да не позволявате друг да дърпа конците на вашия живот, друг да управлява вашия живот. Вие да сте този, който държи контрола във вашия живот, вие да решавате нали, как искате да живеете, а не да ви се налага контрол до такава степен, че вие да се чувствате контролирани, вие да се чувствате като малко дете. Това бих казала аз. Ето и тук емоцията на дъното. Явно за някой от вас ще отговаря тази история за хора, които са били в доста сериозни семейни отношения и просто нещата изведнъж са приключили. Добре, какво друго да попитаме? Какво е време да пуснете? Какво е време да пуснете? Пуснете това мълчаливо страдание, тази мъка, която изпитвате. Да, нормално е да изпитвате. Аз не казвам да спрете да изпитвате. По някакъв начин да намерите начин, който да е здравословен, който да ви помогне за да успеете да изкарате тези емоции от вас, да не ги задържате. Защото това неминуемо ще доведе до някакъв по-сериозен проблем. Нали, не искам тук да ви плаша, но то се е доказано, че нашите емоции са първопричините за нашите здравословни състояния. Така че бъдете внимателни, щадете себе си, щадете вашето ментално здраве, вашето физическо здраве. Не задържате тази мъка, не се отдавайте на, как да кажа, на едно тихо страдание, нали, с цел да не пречите на някой друг. Всъщност осъзнайте, че това ще пречи само на вас. Освободете се от това мълчаливо страдание, от тази мъка, за да може тук отново да изпитате любовта в себе си. Както казах по-рано, да си дадете тази любов към себе си, защото освобождавайки тази мъка, това страдание, ще направите място да влезе новата емоция във вас, да се освободите от тази илюзия, в която сте били, и този контрол, който ви е бил наложен, за да може, както казах, да направите място любовта да влезе във вашия живот, на любовта към вас самите. Защото ако ние не обичаме себе си, ние не можем да очакваме и другите да обичат нас. Ако ние не даваме уважението на себе си, не може да очакваме и другите да ни уважават по начина, по който ние искаме. Затова е много важно да го съзнаете това и
да успеете, всъщност давайки си любов към вас, да успеете отново да възвърнете вашето вдъхновение, вашата радост, вашето щастие. Така. Не е изключено тук. Отново, да. Защото десятка чаши тук е на дъното. Сега, десятка чаша говори за това, че всъщност преминавайки през цялата тази ситуация тук, през целия този труден житейски урок, ще успеете отново, както казах, да се изпълните с любов, да освободите тази негативна емоция, тази мъка, това страдание, както казах, да направите място за любовта към себе си и към другите, т.е. най-накрая вдъхновението да влезе във вашия живот. Искам само да си поясня тук. Да. Когато успеете да се вдъхновите, т.е. във вас ще се събуди, вие ще осъзнаете вашата сила, себеконтрола, който притежавате, и тук енергията на кралица жезли, която е била някъде крита дълбоко във вас, някъде където е била потъпкана, някъде където не са й давали израз. Да осъзнаете вашата сила, да осъзнаете, че вие можете да бъдете лидери, че вие можете да бъдете уверени, че вие можете да постигнете това, което искате, и да постигнете щастието, което желаете. Така, искам да задам още един финален въпрос, а именно какво ще дойде към вас, ако успеете да преминете през това изпитание успешно. Какво ще дойде към вас? Това, което ще дойде към вас, е, както казах, успявайки вие да събудите вдъхновението, желанието за живот, ще намерите сили да започнете да защитавате да защитавате себе си, вашата стойност, да отстоявате това, което вие искате, да защитавате своите интереси и най-накрая да направите този преход, който се изисква от вас за ваше добро, разбира се. Да се докажете, че можете да се радвате на живота, че можете да почувствате тази удовлетвореност, осъзнавайки през цялото това изпитание, нали, през какво сте преминали, ще успеете да се почувствате като победител, да почувствате тази удовлетвореност и да излекувате себе си чрез любов, както казах по-рано, да си дадете любов на самите вас. Да обърнете гръб тук на отношението, което ви е карало да се чувствате